just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Che ti sei compiaciuto di unire l'uno l'altro, rendi il loro matrimonio onorevole, preserva il loro tavolo incontaminato con piaci perché sia la loro vita senza macchia e concedi che essi possano giungere. Или там повече поеднакво, играйте така нагоре, ако обичате, а сега търпайте да видим! На здраве, скъпи младоженци, и на добър час семейния живот! Добре, Раче, добре. И двамата едновременно. Няма, много бързо. Добре, айде. Браво. Сега чашките назад. Хвърляйте.
в наша чест. Една минута. Още веднъж понижайте, дами и господа. Някой каза Горчиво, мали? Поздравяват тяхните кумове Танко и Личи. Танча Кури, честит рожден ден, искам да чуя музиката честит рожден ден. Оркестър Лира, не чу. Внимание, внимание, дами и господа, нещо прекъсва. Така, давай, Митко Лунански. Сега, първо продължение към Васко, искаме да видим как ще нахрани булката с сладката торта. Васко, ти си моето момче, режи едно парче, смело, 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 режи. Едно така по... О, браво, браво, Васко. Едно парче, да нахраниш булката. Да, той знае, той знае. Добре, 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 добре. Добре. Айде се, Васко, нахрани бъдещата съпруга. Да видим как ще се приедиш за нея, мой торче. Давай там. Аплодисменти, не чувам. Не чувам. Аплодисменти. Някой каза май Горчиво. Някой май каза Горчиво. Васко, Васко. Васко. Айде, по-смело, по-смело.
Niciuva, pulizenti! Basta non si scansa. Ma spero che non ci sia aperta bene in cacata. Grazie, poglowata! Poglowata! Gota Ciaka, Lasko! Coisa que cada um põe uma só,